Аз съм Suprexos BG и днес ще играя пак в PvP България. Малко може да лагва, защото инсталирам GTA 4 и така. Днес няма да игра с Suprexos. Не, Suprexos бе, много съм тук. С Mr. Minivel. Опа, бихме. Или с Scotty Dude. Scotty Dude му е гръмнал компютъра. Не, ме тъп се, бе. Слушалките са му се скапали и няма как да си говорим. С Mr. Minivel. Той или учи, или умрел. Някъде, де го знам. Що му го нямало с хайпа. Бати протата. Аре, мрете гъсчета, такива мръсни гадни. Бати, бе! Те пак са рестартирали. Тук е Red Venom. О, какъв гаден лак. Ето го Red Venom. Малко е гаден лага. Много гадно мазно лаги. Така. Следващия епизод в PvP България мисля да я оцеляваме. Аз наскоро не съм играл това оцеляване. Не. Трябва да пооцелявам малко, защото само PvP играя. Той Mr. Minivel ме критикува някакви глупости ми. Вика, че само PvP си ми играл. Няма значение. PvP ми харесва. О, какъв мазен лак. Я паса, къде се върнах, бе? И гъс, Боби 99. Какво стана, бе? О, меч. Найс. Вери. Мрете, бе. Добре, бе. Люс. Джоджо. Гатяк ти. О, Криси 1999. Аз го познам, това ми е баф. Това го познам, това сме играли в EplayBG Craft. На значение. И ще мрете, бе. Ще мрете, бе, гъсчета, арнидолни, мултифазни. И мри, бе, гъс. Не, така се сложи каскет. Това някакъв шарпнес има, бе. Шарпнес 8. Доста умени айтем си играе. И така, да. То, ако ми ги метне. Дай си ми ги. Дай си ми ги. Ще гледаш на PvP, ще убия за удара. Това си помислих, че е грозно. Боби 99. Да мре това. Я да видим Mr. Minivel дали е тук. Той ми звъни. Ето го и Mr. Minivel. Сега Mr. Minivel си игра в PvP България. И ми топа викало. Имаш ли, бе? Да, бе. Някакъв мацепи. И ми се къса от лак. Някакъв много мазен лак, защото GTA 4 почти ми се инсталира. С нощи не довърших инсталирането. Без да исках, изгасих компа и го спрях. Не, без да исках го изгасих. Добре, какво му връща е? Този клип е много як. Рестартирали са сървъра на 1.6.4. Много скапано, аз съм с 3 кила. Аз съм с 20. Не е честно. Не е честно. Ти си играл? Мадафака! Бах ти! Някак съм кръстил Slender 99. Гати лага. Ето тебе. Как ми лагва? Много гадно. Аз играя на нормал. И аз ще игра на нормал. Да видим дали... така... Не, така. Валеше дъжд в играта и знаеш какъв лага. Какъв? Бързо, хелп! Идвам! Али как те запалиха? Сега ма връща, бе! Защо му... Какви? Айрон. Мале. И аз преди малко. Някакъв... Колко брони не взех нищо. Винаги ги взимаш и успяваш да ги... Дъп. Аз винаги ги взимам и не успявам да ги Аз взех и диамантен нагръдник преди малко, обаче умрях. Като почудих. Меч! Сърпрайз! Slender 9. Мре, бе. Нали? Сърпрайз, мадафака. Не съм. Сега нямам ни един кил. Бич. Много гадно ме връща. Не, имам един кил, бе. Убих някакъв. Аз имам 4. Какво ми са кефиш? Имам 24. Да, бе, да. Имаш ти 120. Oh Бой! Меч! Бре! Ще мреш ти! Ще мреш, бе! Аре, бе! Гледай го! Как не мре?
И колко кила направих? На 2. Я да видим GTA 4 на колко процента. Ама да. GTA 4. Я да видя пак. Мръжна. 17%. 17% инсталация GTA 4. Не верно, на мен ми се инсталва бързо. Майко! Нали каза, че днеска някакво оцеляване ще играем? Стана много късно. Утре ще играем в PvP България оцеляване. Ама да. Там няма такова, бе. Какво няма? Телепорти. Няма нещо, ще ходим заедно. О, някакъв Invisible, аз го виждам, го е. Ходи. Ще играе на малък екран, не знам. Сапрайз, мри бе. Гаден гнусен тапанар. О, не видим меч. Гледай го, някакъв меч се разхожда. О, не ме уби меча. Не ме уби меч. Направили мост. Това много яко може. Много яко изглежда. Майко... Бутушки. Ти па се биеш за едни бутушки. На едно... Аз го убих тоя. Да, бе. Виж в чата. И ги избивам те тия тука нубовете. Але някакъв с такова, с сила. И още един. Майко моб. Я да идем. Майко, този два удара му уби. Нали? Аз имам стреничка, ако си я взема, знаеш какво ще става там? Какво да си имаш? Ако я взема, знаеш какво ще става там с тия? Не. Умират всичките. Мага един ме изцепи с диамантен меч. Бе, знаеш какво съм про, бе? Имам златна кирка. От какво? Един умрята. Имам и глава и още една глава. Аре, ела тука на спауна да идем да ги биеме и си вземе някакви брони. Аре, на пиксела. Окей, аз съм си имам брони. Аз ще взема един Pain of Arthropod с едно Iron Match. Искаш ли да ти дам един нагръдник? Чак. Аре, първо да идем горе. Добре. Там има един газар, ама не мога да го видя сотка, това е нещо. Той е някакъв нуб, бе, аз го виждам. Имам. 1.810. 1.810. Ама гъе, защо като скачам и такова? И ме връща. Нета бандит, бе. Мета... Как? Умрях! Аз не съм! И го убих! И взех ти меча! Аха. Бързо! Виж чата. Стреничка! Знам. Проклятието на членстоногите. Наказание 1, отблъскване 1. Бай. Аз си го взема това меч. Аха. Добре, ще го дам. Проклятието на членстоногите 4. Искаш ли проклятие на членстоногите 5? Къде си, бе? Изчакай да си оставя меча, бе. Бе. Да, искам проклятие на членстоногите 5, ама не да е под половината, иска бе. Не, той е пълен. То е едно да е едно. Проклятието на членстоногите. То си е моя. Добре. Аз взех от този наказание 1, отблъскване 1. Си го прибрах. Аре, качвай се горе. Ама ти днес като не беше на линията. Защото учих. Това ти ли си? Ти си. Тук има някакъв... Това съм аз, бе. Знаеш колко демидж ми взе? Вземи половин демидж. На. Брони нещо. Нагръдник. Ема си нахален, само това имам. Аз си гледам те тук на дупката, докато се редженвам. Аз съм гладен, манка му стара, нема се редженна. Имаш ли ядене? Гати яденето. Ти колко пошънки си изпил, бе, войно? За какво? Стренички. Да, бе, да. Имах. 6 стренички. Да. Няма шанс. И един... Някакъв се качва! той е бич. Ох, лагва ми! Ще игра на малък екран. То го оставих без 3,5. Бате, нашка ми лагва. От какво? Чай ще гледам у небето. Чай да си направя настройките пак. Ела, гледай у небето, така е. Да направя ли частички на всички, на флички. На флички. Аз ще си пусна 3D. Да, знаеш кой е? Знам. Цял екран. Не. Ти знаеш какъв очила ти иска това? Човек. Искам. Синьо и червено, нали? Бати лага, аз мисля след малко спирам. Лаги ли ти, бе, брат? Ужасно. Ела тука. То GTI 4... Чакай, бе.
Това ще го спра GTA-ката. После ще я доинсталирам. Пиши на запис. Cancel. Някой се качва! Убий го. То сме уби, бе. Убий го, бе! Еврика. На колко сърца става? На 3. Някой ми пише, не разбрах кой. Май някакъв диамантен ще се качи. Май някакъв диамант ще се качи. Чупите се каската. Какво? Чупите се. Как смееш, бе, Виньо? Си сложа една глава. Ага. Ей, motherfucker, bitch. Това твоето ли? Да, бе. О, мага, тя ще намаля малко. Финиширах. Я да видим дали я направих GTA-ката.